как да си отворите реална сметка под Admiral Markets UK LTD. Моля посетете нашия сайт www.admiralmarkets.bg или forextrade.bg. Кликнете на кабинет на трейдера ето тук. Ако нямате регистрация, просто трябва да попълните вашия имейл, име и фамилия. Изисква се код за активация, който ще получите на имейлът. Просто трябва да кликнете на този линк. Записвате датата ви на раждане, актуалният ви телефонен номер, аз няма да запиша моят, и парола. Потвърждавате, че сте съгласен с информацията и се регистрирате. За да откриете демо сметка, моля да кликнете ето тук. Избирате видът на сметката, валутата, сума на депозитът, ливарич и се съгласявате с условията. Отваряте демо сметка. Това е съответно номерът на акаунта ви, трейдърската парола и инвеститорската парола, която е само за наблюдение. Много важно е да спомена и за сървърът. Трябва да изберете ето този сървър. Това е всичко за сега. Успешна търговия!